И здравейте хора! Само да ви се извиня, че не съм снимал от отдавна. Ето, променихме си хомето, намерихме село. Променихме. Това тук е къща над Big Boss. Няма много неща. И също така аз съм до 10. Хората, които не знаят. И тук сега обикалям по стаите. Това е стаята на Derek MC. Ще ме извините, че говоря така, но все пак е доста късно. Късно е, само да си направя и общо взето това е новото хаме. Тук. И чува малко зомби. Естествено. Ще има някакъв проблем. Това все пак е нашия world. О, Enderman. Не знам дали ще го убия, но... няма да рискувам. Може би след малко. Може. Дошли, но първо да убия етия крипари. Fuck you. Крипа. Добре. Развиха се нещата изумително добре. Добре се развиха нещата и сега да го намеря то Enderman. Enderman. Няма го. Няма го. Так, кошка тук са. Крема. Не става намеря. И това е общо взето глава на Кромби. Това е общо взето селото. Ето го. Пак казвам, ако някой иска да снима с нас, нека да дойде в сървъра и да снима. Трябва да си направя едни стълбички. Мога да го отворя. Голямото изпитание. Няма да мога, затова ще излезна от другия вход. От другия вход ще излезна. Да, много умно. Тук съм в моята си къща и дърво. Нямам дърво. Някой тук има ли? Аз посетих тук едно. Да, още е там. Ще го убера. Fuck you. Не мога. Само нещо. Само да ви кажа едно нещо. Скелетите са много по-умни от зомбитата. Защото когато е ден, те се крият под, например, това дърво ще се крият. Такива, оп, ето още едно. Една фиданка. Че да съдим костния прах. Но го няма, естествено. Естествено, планирах е тук да са дървета, ама се усетих, че няма да се подберат. Но аз ще обира тази къща. Малко ме тъпичко да снимам само, но в момента като ви няма
Само да спомена, днеска е Разпети петък, ако някой знае, 2015. Петък с тези, които са неграмотни и бавно развиващи. По-скоро повече бавно развиващи. Аз взех да им обирам пътчето, ама нищо. Айде. Си имам такъв мене. Това ще го остава. И тя вратата си падна. Само че ще изхвърля нещо. Дърта не ми трябва. Кой е по-татука? Някой. Тече ще продължа. Малко ще удължа. Да, добре. Да спадат монстри вътре. Но удобното. Така, нека да е по-тук. Най-лесният начин за измъкване хом. Кирка някаква друга няма. Я да видя на другите честовици дали имат някаква кирка, защото ми трябва. Само да кажа, убихме всички селяни и изнервиха ни. Но са гъчиха пък и не може да им отвървим офертите. Добре, ще взема малко. Така, ще взема това. Той друг обича така да си складира яките неща при него. Да не му ги взимат другите. Но на мен трябва да си газ желязо, затова ще да. И ще използвам неговите крафтинг тейбъл. Нещо трябва да извадам. Като имам вече план какво да извада. Не нужно е. Това трябва да го щуба. Кощи. Стана 100. Ето го. Ще я сложа грешния санд. Ето го. И готово това път. Да. Малко ни изкефиха тия пътчета под земята и решихме да си направим пътчета. Пак да си направя стълби. Се правя за костък, но... Как се правих тия стълби, бе? Как се правиха тези стълби? Така. Останах. Да, ще изхъба почките. Ми трябва особено. Топите. Ще ги сложим на място на това. Всъщност на гнилата плът. Това ще го сложим тук. Да. Първия път учих. Каква класа. То. Да, ето и трябва да сложа